Аз не те обичам повече. Затова не мога да остана повече тук. Когато живеех в дома на татко, той все ми разкриваше мнението си по всички въпроси. И се случваше, че и аз бях на същото мнение. Когато имах друго мнение, го криех, защото на него нямаше да му хареса. Наричаше ме дете кукличка и си играеше с мен, както аз си играех с моите кукли. После попаднах в твоя дом и имам чувството, че съм водила жалко съществуване тук. Само съм яла и спала. Ти и татко извършихте голям грях спрямо мен, затова от мен няма да излезе нищо. Нашия дом не е бил нищо друго, освен една стая за игри. Тук аз бях твоята кукличка. Както у дома детето кукличка на тате. А децата, те бяха моите кукли. Окончателно загубих любовта си към теб тази вечер, когато чудесното не дойде. Видях, че ти не си човека, за когото съм те мислила. Аз 8 години търпеливо чакам чудесното да дойде, защото Бога ми, аз много добре знам, че то не идва и така в ежедневието. После ме върхлетя целият този ужас и тогава аз бях непоколебимо уверена. Ето го, сега ще даде то чудесното. Когато писмото на Крокстад беше там отвън, нито за миг не бих си помислила, че ти можеш да се огънеш пред условията на този човек. Аз бях непоколебимо уверена, че ще му заявиш, разгласи тази история на целия свят. И когато това се случи, аз бях непоколебимо уверена, щеше да пристъпиш напред и да поемеш всичко върху себе си. Аз съм виновният. Когато целият страх премина. Не за онова, което касаеше мен, а за това, на което ти беше изложен. Когато целият този ужас беше зад гърба ти. Заплахата, когато я нямаше. Тогава за теб все едно нищо не се беше случило. Аз отново бях твоята чучулига. Твоята кукличка. Която от тук насетне ще носиш двойно по-внимателно в ръцете си, защото е крехка и чуплива. В този момент осъзнах, че 8 години съм живяла с непознат мъж и съм родила 3 деца. Не искам да виждам децата. Такава каквато съм аз. Не мога да съм им полезна с нищо. Аз дори не знам какво ще стане от мен. Със сигурност често ще си мисля за теб и за децата. И за дома. Не ти позволявам да ми пишеш. Не искам нищо от един непознат. Ти никога няма да си нещо повече от един непознат. Ако това се промени, тогава ще се случи най-чудесното нещо. Торвал, аз не вярвам повече в нищо чудесно. С Богом!